Аз ще се спреш ли? Кучето си взяли храната, майко, Анна ми. Мия, легни си още малко да спиш. Има YouTube. Добре, аз малко ще пия чай. Тук е... защо клима ми е тук навънка, ще замръсне. Добре. Много е топло. Габи, дай си таблета. Ще са на хамата. И тежко откри после. Телефона ми е тук. Къде? Хубаво, аз тук слагам таблета на тази. Руклата ми. Добре, аз тук Калини качето ми може на двойци. Сега аз си правя маска. Добре, айде, аз чувам някъде. Просто пък много грозен. Майко, дойде ти развалял всичка. Мачи ти отворил шкафа ти на костите. Че днеска ще идват нови кости. Габриело, я се събуждай вече. Закъсня. Майко, днеска ти на училище първи клас. Учебен ден. Какво стана? Защо не събуди? Исках да си спа. Не си първи учебен ден. Ей. Но първо се обличи някаква къска дреха. Не се толкова много топло, че направо не мога да повярвам. 20 градуса, бас дрехти ритматус. Како ти не искам на училище ли си? Не съм на училище, не искаш ходим на плаж с Тос Галин. Гаджето ти също дойде вечерта. Ами говори за него, че ще да сваля навънка. С прозората, през терасата. Мутенде. Добре, айде. Айде, юби.